Казанлъчани се наложиха с резултат 3 на 1, който бе открит от Енгин Махмуд в 20-та минута след изпълнение на 11 метров наказателен удар. В 55-та минута Кенай Алим покачи резултата на 2 на 0. В 75-та минута гостите върнаха гол, но в 86-та бързият Мариан Михов сложи край на всички спорове и изведе отбора на Розова долина на първо място. Ето отзиви на треньора Милен Христов и футболистите след срещата. Аз съм изключително доволен и щастлив, че именно с... Започвам моята кариера с този набор 9-8 и 9-9, юноши старша възраст. Момчетата ми приеха добре. Започнахме почти от нищо. Тук нямахме условия, нямахме пособия, нямахме топки, нямахме нищо, нямахме. Но започнахме да работим. Те ми се довериха, аз им се доверих и резултатите ни закъсняха. Виждате, че сме... Един кръг ни остава преди края и сме на първо място в групата за юноши старша възраст. Бяха трудни, обаче ние сме един колектив и се справяме отлично. Помагаме си взаимно и нещата се получават много добре. Ние сме голям колектив, доста добър колектив и то се вижда и на терена, затова сме първи. Превъзхождаме другите отбори технически и физически и тези резултати се показват.